Healthy Morning продължава хартиени и електронни рецепти до края на май и въвеждане на изцяло електронни рецепти от началото на месец юни. Това възможно ли е? Темата ще коментирам с професор Асена Сербезова, която е председател на Българския фармацевтичен съюз. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте при мен. Според вас и в предварителния разговор си говорихме и не веднъж го казвате, електронни рецепти трябва да има, това е положителен процес. Въпросът е обаче кога ще стане факт? Мислите ли, че е възможно това да е началото на юни? И сега беше възможно да бъде направено, но Министерството на здравеопазването реши да удължи този срок заради болничните лечебни заведения, тъй като според тях има болнични лечебни заведения, които не са готови за изписването на лекарствени продукти по този начин. Това, разбира се, отлагане на практика с 2-3 седмици, не повече. Дали ще реши проблеми, дали ще даде достатъчно време, който до този момент не е бил решен, разбира се, е въпрос, който предстои съвсем скоро да открием отговора. Така или иначе, това е една положителна тенденция, посоката, в която трябва да вървим, защото всеки един специалист, който предписва лекарства, независимо дали е в болнично лечебно заведение, независимо дали е общо практикуващ лекар, какъвто и да е лекар, който предписва лекарства, трябва да бъде в състояние да го прави само електронно, за да може да се налива така нареченото електронно досие на всеки пациент с нашите данни. Защото всички ние имаме полза от това, нашето електронно досие да бъде пълно, възможно най-пълно с всичко, което касае лечението ни. Какви лекарства приемаме, какви заболявания имаме или сме имали, за да може да получим най-добрата грижа. Какво трябва да съдържа? Това беше следващият ми въпрос. Това е електронно досие. И в рамките на колко време е възможно да бъдат запълнени електронните досиета на всички български граждани, така че системата да работи ефективно? Разбира се, извън данните, които са като възраст, килограми, преминали заболявания, операции, всичко каквото се сетите, че ни се е случвало в нашия живот, касаещо здравето. Какви лекарства сме приемали, за каква продължителност от време, какви лекарства приемаме в момента, какви алергии има, какви противопоказания, придружаващи заболявания. Така че във всеки един момент, когато ние попаднем в кабинета на някой лекар или дори да не е в кабинета, когато се обсъжда нашето здравословно състояние, всеки един специалист, всеки един лекар да бъде в състояние, както и фармацевт, който отпуска лекарствата, да бъде в състояние да провери дали лекарството, в случая с отпускането на лекарства, което отпуска, може да причини някаква проява на алергия, която имало в миналото, дали има противопоказания, взаимодействие с други лекарства. Съответно, пък това ще даде възможност и лекаря, който ни лекува, да съобрази назначената терапия с други придружаващи заболявания, с алергии, както вече споменах. Така че ние получаваме една грижа, която в държавите, с които често се сравняваме, я има от десетки години. Доколкото разбирам, в такъв случай електронната рецепта е само един детайл от точно така цялото електронно здравеопазване, точно за което така вече говорим повече от 15 години. Само че това ли ще е първата стъпка към него? Както виждаме, това е първата стъпка. Правилно отбелязахте, че това е само един детайл от едно цялостно електронно здравеопазване, от една цялостна грижа, преход и към телемедицина, тъй като в много държави по света, особено в отдалечените региони, където няма достъп до медицинска грижа, има подходящи състояния за телемедицина. И всичко това като електронно здравеопазване пък е една малка част от цялата концепция за електронно управление на каквото и да било. На нашето здравословно състояние, на системата на здравеопазване. И не случайно казвам здравеопазване, защото основната мисия на медицината, изобщо на системите на здравеопазване, е първо да опазват здравето. Т.е. да не се стига до тези тежки състояния, които после да лекуваме с по-сложна апаратура, с повече лекари, ако щете, с по-голяма продължителност болнични лечебни заведения, с по-скъпи лекарства. А така че всичко това в един, бих искала да бъде краткосрочен период от време, би следвало да доведе до по-добра грижа и до превенция най-вече на заболявания. Още малко конкретика за електронните рецепти. До началото на юни трябва всички болнични заведения и всички аптеки да са подготвени за това нещо. Вие казахте, че част от болничните заведения не са подготвени. Всъщност ние не знаем дали не са подготвени. Това беше информация, която постъпи от Българския лекарски съюз и от Министерство на здравеопазването. Българския фармацевтичен съюз настояваше да се спази този срок.
Тоест всички аптеки, всички фармацевти така, са подготвени за такова нещо. Подготвени са, разбира се, технически, като там, където аптеките не са получавали рецепти, а тъй като има такива аптеки, които просто колегите не са виждали електронни рецепти, технически програмните продукти са готови, но дали ще има проблеми или не, всъщност те няма как да видят, след като не са получили нито една електронна рецепта. Но разбира се, това е един процес. Като всеки един процес, като всяка една промяна, е възможно да има някакви проблеми. Очакването на тези проблеми в някаква малка част от заинтересованите страни, било то лекари, които предписват или аптеки, не бива да ни превантира и не бива да ни притеснява и да отлагаме и отлагаме и отлагаме. Защото тогава, когато въведем и дадем възможност това да се случи, тогава може да се появат някакви проблеми, да ги наречем, въпреки че аз не обичам думата проблеми, но да кажем някакви технически неуредици, които, разбира се, те имат своето решение. И това не бива да ни спира. Проблемите с софтуера ли са свързани единствено? Технически ли? За сега ще ви кажа статистика, която са ни казали колегите от информационно обслужване, че на месец има около 2 милиона рецепти по каса, по Национално здравноосигурителна каса. До този момент, откак е пусната системата, тъй като и в момента се издават електронни рецепти, българските лекари са предписали около 100 000 за целия период от няколко месеца. Тоест, виждате колко е голяма диспропорцията. Имаме 2 милиона на месец и в същото време само 100 000, което, разбира се, не дава възможност системата да се тества така, както 100 000 електронни имате предвид. 100 000 електронни, които са изпълнени. Много малка част от тях, около 3 000, са били анулирани по някаква причина. Но на практика все повече и повече се изчистват тези проблеми, технически въпроси. И всъщност системата би следвало да е готова. Това беше информацията изнесена от Министерството на здравеопазването. 3000 средно от общо 100 000 рецепти не са изпълнени. В началото са били анулирани по някаква причина. Разбира се, информационно обслужване може да даде повече информация каква е причината. Дали са били анулирани от лекаря, който ги е издал, или не са били могли да бъдат изпълнени по някаква причина. А ако такава рецепта обаче не се изпълни, какво се случва с лекарството, което трябва да бъде предписано на пациента? Той го взима с хартиена рецепта, тъй като те вече би трябвало да не изпълняват хартиени рецепти от аптеките от друга страна. Към настоящия момент, тъй като все още сме в този преходен период, да го наречем. Да, ние сме си все в преходен период. Да. Така че тази дума не ни плаши, думата преходно. Все още са валидни, разбира се, и хартиените рецепти. Ако по някаква причина обаче не може да бъде изпълнена тази рецепта, трябва да се види защо не може да бъде изпълнена. Дали е изписана коректно, въпреки че самия софтуер помага на лекаря да изписва по определен начин лекарствените продукти, така че рецептата да бъде валидна. И тогава се анулира и се изписва нова рецепта. Така че има технически възможности. Колегите от информационно обслужване са предвидили работа в офлайн режим по изключение, тогава, когато, представете си, се случи някакъв срив и няма интернет връзка. Така че тази разработка е една модерна разработка. Тази и е предвидила тези възможности. Ще може ли да бъде използвано дори в най-малките населени места? Дори в селата, би трябвало има да бъде, болници, разбира аптеки. Се, трябва да има компютри, трябва да има интернет връзка, но дори и тогава, когато няма, според колегите от информационно обслужване, и това е тествано, е възможно да се работи в офлайн режим и когато има интернет връзка, да се налеят данните отново. Когато пациентът има електронна рецепта, той не трябва да прави нищо, нали така? Не трябва да си я прибере, както хартиената рецепта по някакъв начин. Просто трябва да отиде в аптека, където съответно с кода, който има. Дава му тази се код рецепта от лекаря, така, той отива, казва кода на рецепта, да, и тя се изпълнява. Точно така, като всъщност изпълнението на рецептата, както и хартиената рецепта, може да не вземе всичко на момента, може да се изпълни примерно един или два продукта, които са предписани, в следващия един-два дена да се изпълни следващото. Така че по никакъв начин това не е някакво затруднение, което трябва да притеснява хората. Това е улеснение. Първо улеснение е за фармацевтите.
Нека да поговорим за предимствата, нали? Първо, улеснение за фармацевтите, защото по-малко време отнема, разбирате ли, тъй като това вече го има като информация. Тоест не е необходимо фармацевта отново да набира, да въвежда тези данни и така нататък. Това означава, че той ще има и повече време за консултация, ще има време да общува повече с пациента, което всъщност е основната роля, нали, и мисия на фармацевтичната професия. Не просто да подаде опаковките лекарства през гишето и да прибере парите. Не е това мисията на фармацевтичната професия, а да консултира хората как да приемат по-добре лекарствата. Съответно, лекарите също ще имат повече информация чрез тези здравни досиета, лични здравни досиета, и ще ни лекуват, знаеки повече факти за нас по отношение на противопоказания, алергии, приемани лекарства в миналото и към настоящия момент, предишни заболявания и така нататък. И за системата, говоря за системата на здравеопазване, това също е безценно, защото представете си, във всеки един момент ще има точна информация по отношение на това какви са навиците на предписване на лекарите, какви специалисти, какви лекарства предпочитат, какво е съвпадението, например, между диагнози и предписани лекарства. Тоест, това ни дава възможност за много анализ. Анализ, който да бъде в полза на управлението на системата. А мислите ли, че целият този процес по въвеждане на електронно здравеопазване у нас може да предотврати купуването на лекарства без рецепта, търсенето на лекарства, включително на антибиотици от пациентите в аптеките, без да са отишли преди това при лекаря си и да им бъде предписана такава рецепта? Това е хубав въпрос. Това ще става все по-трудно. Точно поради това, че всички лекарства по лекарско предписание в един момент ще бъдат предписвани с електронна рецепта, а от друга страна, знаете, че се въведе и една система за електронно проследяване на личностите, СЕСПА, към която всички аптеки са свързани. Така че във всеки един момент контролният орган, който е всъщност Изпълнителната агенция по лекарствата, ако пожелае, може да разполага с информация какви са наличностите в аптеката. Отделно от системата, националната здравна информационна система ще знае какви са електронните рецепти, които са предписани, и с едно кликване на бутона може да сравни всъщност двете. Нещо много важно. Заместник министърът на здравеопазването заговори за това за хората с хронични заболявания, които имат предписани лекарства за по-дълъг период от време. Ако те са с хартиена рецепта, това изключение ли е за след 1 юни? Тоест, техните рецепти ще продължат да важат, за да могат те да се снабдяват с тези лекарства? Да, знаете, че при хората с хронични заболявания, тези рецепти, които се изпълняват, те са за по-голям период, да, за 3 месечен, така че важно е всъщност първия месец от тези 3 месеца да е предписан, дори да е на хартия на рецепта, преди 1 юни. Така че ще могат да се изпълняват и след 1 юни останалите отрязъци. Професор Сербезова, при предишното ви гостуване тук при нас си говорихме за това, че фармацевтите също са на първа линия, въпреки че това не е чак толкова широко дискутирана тема, както за лекарите. Сега успокоили се малко обстановката, след като вече ни е казвано доста пъти, че преодоляхме третата вълна, че в момента сме в период на плато, че случаите са намалели и дано така да си останат? Фармацевтите винаги ще си останат на първа линия, разбира се, като медицински специалисти, и тази първа линия аз по-скоро я приемам не като първа линия на борба с вируса, който и да е вируса, нали, тук в случая говорим за коронавирус, а по-скоро на първа линия на контакт с пациента. Защото това е изключително важно, особено когато има ново заболяване, да помогнеш на хората да получат адекватна информация, да се отпуснат подходящите лекарства с необходимата консултация. И това нещо, разбира се, ще продължи. Фармацевтите са най-достъпните здравни специалисти, това го казва Световната здравна организация. Мисля, че трябва да се извлече много поуки от това как цялата система се държа по време на COVID-кризата, която надявам се да върви към приключване, разбира се, но има специалисти, които ще кажат дали това е така или не. Но така или иначе, основната роля е тук комуникацията. Как комуникират управляващите с системата, с медицинските специалисти, как комуникират медицинските специалисти с пациентите, какво четат пациентите в интернет и как го проверяват, и дали отиват при лекаря или фармацевта и проверяват това, което са прочели, дали това, което са разбрали, е в съответствие с науката, с медицината,
Или просто е поредната новина, която така е хвърлена и ги оставя в едно объркване? Много често през последните месеци и година се говореше за недостига на лекарства. Нещо, заради което и вие лично пострадахте, беше ви повдигнато обвинение. Но сега към момента как стоят нещата? Има ли недостиг на някое важно лекарство? Дефицит на някой важен препарат, който е необходим на хората? Скоро се заговори за елтироксин, който е най-използваното, може би, или едно от най-използваните лекарства за хора с проблеми на щитовидната жлеза. Нормализираха ли се? Що се отнася до този лекарствен продукт, се нормализираха, както казват колегите. Това е добър въпрос, защото то отново ми дава възможност да отговоря, че недостига на лекарства е едно нормално явление. В едни моменти липсват едни лекарства, в други моменти други. И именно затова системата трябва да бъде организирана така, че да управлява този недостиг. Много рядко няма терапевтична алтернатива в интерес на истината. И точно за това лекарите трябва да предписват алтернативите, които са налични към момента, да имат информация какво е налично, но най-вече да се доверяват и на фармацевтите, тъй като всъщност фармацевтите са тези, които са на последното звено, на последния етап от веригата на лекарствоснабдяването, преди да отпуснат лекарствения продукт. Те контактуват с търговците на едро, те знаят какво е налично и всъщност само и единствено, когато работиме в едно единство лекари, фармацевти и системата, в която те работят, тогава и ние ще го усетим като пациенти, че тези недостици все по-малко ще ни докосват от гледна точка на това да ни създават някакви неудобства. Защото когато човек знае, че има алтернатива, когато знае, че може да се върне към стария или продукта, с който е свикнал след определен период от време, т.е. известна е датата на следващата доставка, това ще ни помага да управляваме по съвсем различен начин на недостига. А иначе то е едно нормално явление, навсякъде има недостиг. А доверяват ли ви се пациентите, когато фармацевтът иска, в по-голямата част от случаите, когато фармацевтът иска да предпише някаква алтернатива на недостатъчно в момента лекарство? Страхотен въпрос. Пациентите се доверяват, държавата и лекарите не се доверяват. Като казвам лекарите, аз нямам предвид отделни лекари. Имам предвид ръководство на Българския лекарски съюз. Говорили сме много пъти за теми като генерична замяна, стигнахме до някакъв така прогрес, мога да кажа, че и те считат, но няма как и да не считат, тъй като само в две държави от Европейския съюз няма генерична замяна, например. Освен че това нашата, в коя друга няма генерична замяна? В Малта няма и в Великобритания, която вече не е част от Европейския съюз, но Великобритания има предписващи фармацевти. Там, където няма, има други механизми. Тоест има фармацевти, които предписват лекарства. А при нас генеричната замяна е забранена? Забранена, освен ако не е лично от лекаря, който е предписал лекарствения продукт, указана в рецептурната бланка. Но по принцип е изрично забранена. Тоест това, което всъщност правят колегите понякога и пациентите им се доверяват, разбира се, това е от 10-15 продукта, които са с идентичен състав и са биоеквивалентни, което е доказано от съответния регулатор от Изпълнителната агенция по лекарствата, да предложат от 10-15 продукта с идентичен състав, с съгласието на пациента, разбира се, този, който е наличен към момента. Но ако не е указано от лекаря в рецептата, това е забранено, за разлика от моите колеги в други европейски държави, където е разрешено и дори се стимулира, контролните органи могат да глобят този фармацевт. А когато той просто предписва или просто дава отпуска да, лекарство, да, което е същото като предписаното, но предписаното го няма в момента налично. Именно, точно в този случай може да бъде глобен, освен ако лекаря не е изрично отбелязал на рецептата, но това е много рядко да видим такава рецепта, в която се позволява генерична замяна. В много държави фармацевтите не само имат право да правят генерична замяна, но има и предписващи фармацевти, има програми за фармацевтични грижи, защото е доказано, аз мисля, че го споменах миналия път, но не можахме да говорим повече за тази тема. Всеки втори пациент, който приема хронично лекарство по повод на някакво хронично заболяване, ги приема неправилно. Независимо, че са предписани правилно и че са точните лекарства за точната диагноза. Приема ги неправилно. Спрямо други лекарства, спрямо часове на деня и така нататък. И тази неправилна употреба води понякога до това, че лечението на заболяването не е както го очаква лекаря.
не е както го очаква и пациента, взаимодейства с други лекарства и са правени много интересни изследвания, така както при лекарствата, които се изпитват спрямо плацебо. Нали? Едното рамо на проучването е с лекарството изпитването, другото рамо е с плацебо. Тоест пациента не знае какво приема, но приема инертно вещество. По същия начин се сравнява как се повлиява състоянието на пациенти, при които са предписани лекарства, но фармацевтите не дават съответните консултации или не ги мониторират как приемат лекарствата и съответно пациенти, които получават тази услуга, фармацевтична услуга и се оказва чисто обективно, говоря като клинични показатели, че всъщност състоянието на пациентите, които се следят как приемат лекарствата, на които им се помага, на които им се напомня как да си ги приемат, включително в Грюнинген, има такава програма с напомнителни SMS и как да се приемат лекарствата, което повишило с 60% при 60% от хората в позитивен аспект резултатите. Когато има следене на състоянието на пациента. Помагане, подкрепа, сапорт, както искате го наречете. Да. Думата следене ние асоциираме негативно, нали, с някакви други процеси, но да кажем подкрепа на пациента. Тя е подкрепа на лекаря, защото лекаря е обучаван да се фокусира върху заболяването, диагнозата и неговото лечение, многоаспектно лечение, не само лекарства. Фармацевтите са фокусирани върху лекарствата. Ние 5 години и половина изучаваме лекарствата и кой по-добре може да консултира лекарите и да ги подпомага. И по отношение на това дали има доверие или не, просто трябва да се обърнем към това какво правят другите държави и да възприемем едни успешни практики. Това означава обаче не само да се дадат повече правомощия на фармацевтите, но спрямо, разбира се, с наблюдението на лекаря, в сътрудничество с лекаря, а нашето мислене е някакси 60-те години на миналия век. Патернализъм. Ще ме слушаш, защото аз съм учил за това. Не, отдавна не е така света на медицината и съвременното общество. Всички ние, лекари, фармацевти и пациенти, сме част от една триада. Ние също с вас сме пациенти, аз съм и медицински специалист, лекарите също са пациенти. И понякога пък се оказва така, че пациента е по-информиран за някакъв нов метод, примерно. Отколкото лекаря. Или отколкото фармацевта, и научна например, медицински специалист. И научна информация четем. Има пациенти, които самите те имат медицински познания. Нима може един пациент, който да кажем има познания с имунология и биотехнология, да не е по-информиран от един лекар, примерно, който не си опреснил знанията. Ето затова е изключително важно и лекари, и фармацевти да продължават да се обучават доживотно. Затова има съсловни организации и затова в законите на нашите съсловни организации е записано, че ние трябва да се обучаваме. Има области в медицината, след като завършим, имам предвид. Има области в медицината, за които 5 години се подновява 50% от информация. Нека да завършим така. Много ви благодаря за това участие отново в студиото на Healthy Morning. Аз се надявам, че диалогът продължава в посока на всичко, за което ни разказахте. Ние продължаваме да следим тези теми. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.